се борим за България. Борим се за нас, за нашето бъдеще, за нашите деца. Защото може би ние няма да видим хубав живот, ако искаме да довършим края на тази борба. Но поне да видим и да видят нашите деца да говорят за нас добро, да живеят в една правова държава. Благодаря. Мафията представлява престъпност, която се внедрила в държавата. Престъпност, държавно управление и медии, които изкривяват мнението на хората. BTV е такава мафиотска структура. Мафия! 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 Добър ден, казвам се Цветан Борев от Национално движение Свобода. Искам да ви кажа следното. Тъжно е, че се делим на червени и на сини. Ние сме народ. Ние трябва да застанем народ, да забравим всяка политическа партия, да устояваме своите права и позиции и да се борим рамо до рамо. Искам да знаете също, че от Национално движение Свобода ние не сме към никоя политическа партия, въпреки ще подкрепим с 100 дни кабинета на Орешарски, ще му дадем шанс да работи, но ако той не работи за нас народа, ние ще скочим и ще бъдем много и силни и ще се борим за България заедно. Искаме да върнем също така и българите от чужбина. Какво мисля, че трябва да стане да се върнат? Трябва да се разбият монополите в държавата, да се вкарат виновниците в затвора, които са допринесли да достигне България до точно спокойно. А вие за кога ли ще гласувате на предните избори? Аз не гласувам. Не гласувате? Да. А сега, ако има избори нови, какво ще направите? Ще гласувам, ако има за кого. А вие самите бихте ли се кандидатирали вашето движение за избори? Не мисля. Защо? Ако случайно народа повярва в нашето движение и станем много, тогава ще намерим специалисти, които да управляват тази държава. Аз не съм специалист в тази област. Аз никога не съм бил политик и не искам да бъда. Не искам да приличам на един от тях. От колко дни вече идвате на протестите в защита на правителството? 4 месеца протестираме нашето движение. От 4 месеца протестираме. Да живее България! За България! Свобода! Избор! За България! Свобода и избор! За България! Свобода и избор! Свобода! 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 Офшорна мафия! Офшорна мафия! Офшорна мафия!